били футболисти, той е казал зета. Като дойдох за първи път, имаше едно куче, много ме лаеше. Показах му жълт картон. Кучето не спира. Втората вечер пак жълт картон. Кучето пак не спира. И на третата вечер с пушката. Червен картон. На тя съм им дал по два жълти. Сади мама в градина, капина, капина, неразумен свят. А да ми се паднеш някъде в полето, за да видиш малай моме звезди по небето. А да ми се паднеш някъде в полето, за да видиш малай моме звезди по небето. Капина, капина, сади мома в градина, капина, капина, неразумен свят. Ти ме щипнеш, аз мълча. Ти ме щипнеш, пак мълча. Ти ме щипнеш, скачам, стискам и натискам. И умрях. Бурката бях. Бълха. Генчето ще си лъска обувките си. Ако каже едно стихотворение. Стихотворение. Песен или какво друго желаеш? Така, в случай празника. Добре. Цялата наша славна родина чака Чака с радост нова година. Каква е максималната допустима скорост в секса? Един отговаря 68. Защото при 69 се обръща колата. 69-та поза, да. Сядай, да. Да си ми живе и здраве. Много бързо се кандидатствате! Малко да почне. Участника за игра. Номер. Айде, двама за игра. Е, след малко. Номера. Наум. Как е?